първия ден от изложба на Слука Лъв Риболов Спорт през 2013 година говорим с господин Петър Сираков, управител на Seven Hills Tactical and Rescue. Добър ден! Представете, моля, вашата компания. Здравейте, казвам се Петю Сираков и съм собственик и управител на Seven Hills Tactical and Rescue Пловдив. Ние сме нови на пазара и стартирахме едва тази година, но така имаме хубав старт, защото представяме на пазара нещо ново и доста необичайно за този вид пазар. Това са балистични очила на Revision USA. Това са най-големия производител на балистична защита и снабдява американската армия, английската армия, немската армия с балистична защита за военните. И за първи път ги представяме тук в София Експо Център. И има така, както забелязах си, доста интерес от хората. Пазара е насочен за тях, предимно за военни, полицаи и стрелци. Това число и ОВГ, и стрелци в IPSC спорта, който аз съм член. И така се опитвам да презентирам IPSC федерацията в България. Общо взето предлагаме част от гамата на Revision Military. Предимно сме насочили за цивилния пазар, защото военните атрибути от Revision няма да имат пазара в България, понеже България не е много голям пазар за това нещо. И представяме някои от моделите на Revision, от които един от които е с фотохромик филтър, което е ново за хората, не знаят какво представлява това нещо. Това са филтри, които изложени на слънчева светлина затъмняват самото стъкло и същевременно човек, когато влезне в сграда или в автомобил и няма пряка слънчева светлина, изсветляват и стават напълно прозрачни, както е в момента. Напълно, почти прозрачни, изложени на слънчева светлина се затъмняват и поражда доста голям интерес за колегите, за ловджи и така нататък. Другото, което представяме, е JetBeam. Това е китайска компания, която произвежда туристически и тактически фенери. Тясно специализирани също. Работа е там при тях, че ние започнахме комуникацията с JetBeam съвсем случайно, защото бях ползвал техни продукти в Афганистан. След като напуснах специални сили, се преместих в частния сектор и започнах да работя за различни американски компании в Ирак и в Афганистан. И попаднах на JetBeam съвсем случайно от мой колега и се оказа, че са доста надежни. Не, доста много надежни фенери, много добро качество, много издръжливи и затова ги предлагаме на българския пазар. Като клиенти сами се убеждават в това. Сега в момента в Експо Центъра могат да ги видят, да ги пипнат, да поработят с тях, да усетят качество на самата изработка, защото този пазар е доста е голям. Доста е голям и има всяко производство, всяко качество. И наистина човек може да се убеди, когато око види и ръка пипне. Това е основното, което представяме днес на Експо Центъра, но като цяло фирмата се занимава и с електронна търговия, където предлагаме нашите продукти там. Също и дейност, свързана с охранителната сфера. Но днес представяме единствено Revision за първи път в България и JetBeam същевременно. И нашите клиенти се убедиха в нашата искреност. Запознахме се с доста от тях, които първоначално почнахме да комуникираме във Facebook и така нататък. И доста така им направи впечатление на хората, най-вече заради това, че с колегите сме работили навънка в тази сфера и оттам тръгват всички разговори. Впоследствие преминаваме към нашата задача да предлагаме продуктите на тия фирми в България. Днес вниманието ви е насочено към овците и риболовците. Смятате ли, че един форум като изложенията са удачния начин за контакт в бранша?
Абсолютно. Абсолютно съгласен съм с това нещо, защото ние като една фирма, която тепърва започна своята дейност, успяхме да отделим не много голяма част от капитала си за реклама. Впоследствие решихме да вложим този капитал в експоцентър и възможността, която ни предлага да покажем на нашите продукти, да покажем на нашите клиенти продуктите, които представляваме. И, както казах, абсолютно съм съгласен с това. Това е най-добрата реклама за един продукт, за една фирма, за един човек, който иска да покаже очи в очи своето виждане на самия клиент, който е дошъл при него на място, разговаря на място съвсем открито. Така че това е, мога да кажа, че най-голямата ми, т.е. най-добрата ми инвестиция, която съм правил, може би, до момента, за което и да било. Вярвам, че тази инвестиция ще бъде оправдана след кратко време. Благодаря ви, желаем успех на фирмата и не само по време на изложението, но и за бъдеще.